Freiburgler. Wisst ihr das? Der sagt, wo der Letzte drum ist. Bravo. Bravo. Ne kad, vi, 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 v
вътре, топвам, абсолютно стартираш към мен. Паса вътре, охра. Паса много важно е точно. Пук, дай топка. Мате! Да, ще да точне. Върни се на по-фетка назад. Да, се почва към Джоро. И тук към Пуха. Габера към Томито. Пугата към Дър. Там казвам. Отивам до последно към топката. Прагме ли? Пас Габер. Ей, да няма това нещо. Първо подавам, дай. Първо подавам паса, наведен напред, тогава. Когато играеш вътрешната част, хоп, напресвам топката, единията на опорния крак на пръсти. Не е половин метър отпред и да лягам от там. Ще паса, хоп, имам първо паса, и бързи качки, паса, отида да се заложа. Замалям пак до жената на качките и паса. И изкоректирам, като дойде време за паса, дай. Ако дойде време за паса, дай, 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 да съм с големите крачки пак, а ако дойде време за дълги пас, намалям дължината на крачки, да мога да искам както трябва. Когато играеш вътрешна част, топката ми е под линията на пръсти на опорния крак. И ми е половин метър отпред. Не се присягам. Присягам се като проскам. Някой да не го карат да проскаш къщи, а? Забележка към бягането назад. Да подам топката вътре.
Къде отварям? Защото утре в мача Виктор може да и е там да пази паса към Андреев, навътре влез. Тогава паса на пука, къде ще е в мача? Прави ли? Значи аз давам игра. Давам съм игра вътре, понеже не се задългавам къде е паса. Давам се да давам игра. След като избере пука Андреев в мача, пас. Имам старт. Намалям корупа. Да мога да подам топ. Мога да върта цялото упражнение с една и съща скорост. Значи съм за ръкво атлет. Ами танци оцелира добре! Това бягам или бързо, или средно, или бавно и продължително. В футбол непрекъснато се променя скоростта. Имам старт, имам напред, имам назад. Бягам глезена и тогава бягам на Еми ще снимам. Там още две. Браво, бе! Давай, Ники!
Е, тук да са 16 топки. Слушам. Там, да стоят. Браво! Центъра по-назад там. Чакай. На Томи, на Томи. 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 На Томи, на Том
няма позиция по футбола, дето да стоя, топката да се движи, всички други да се движат. И аз да съм останал на едно място по терена, което да е правило. Няма такава. Който измисли, да заздеве целия свят. Това е последно. Това ще си дай от тези едно време. Няма такава. Пас, Макс! Не ми я тигай въобще! Пас! Като я загубим, от третия пас на лев се взима топка. Отивам и върху топката на нега. Браха ли? Не да се ядосвам, не както да стане ли там сега. Не, прибирай! Давай, където е топка. Той ще във върха, след това ще лъжа. Едаме вътре, вникаваме, слушаме и по-дале. Това спечелим топката, може да победа със сами. Ето сега сините са били с топка. Пас. Ето сини тия губа. Стоп, стоп, стоп. Погледни. Кои са били са? Макс! Аз така. Където казвам. Фиксираме горе. Там по пония зони. На вътрешния кал, дето е човек зад нападател. Или всяко тогава два вътрешни оперативни. Или самия нападател. Но те са свободни, защото те отият да затварят зона. Като вземем топката, най-лесно е. Нямам решение да знам, че паса там е най-лесен. Като дам, трябва да се открива. Играй! Може? Може се да бе? Топка
Колко на колко? 6 на 0. За кой? Е, нашите. Добре. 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 Добре
zdaj. Zdaj je vanga. Najbolje igraj. Pa, spokojno. Spokojno. Пошка, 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 пошка
Нямам. Куражу. Куражу. А вы не сказали, эй, прыг. Чакай, ма. Прыг. Когда случишь, а что ты делать не можешь? Никуда не можешь. Вот, можешь ему дать запас. Я бы ставил майку на запас. Браво, Вебашка! Oh.
7 на 0. Нашите. Не са наши. Еви, те тракете отскоро са. Чак, чак. Чакай, бе. Дани? Thank you.
тъч има, бял. Ама питайте си тренерка. Ей там, или давай. Пас, Марко, бързо, че има! Бързо! Пас, Марко, бързо! Сега! А, постан тук. Дай, Талин! А те се разминим. Ех, Стиляне, Стиляне! Няма нищо. Yeah.
Браво! Ах, стиляне, много глупости пак станаха. Удар! Браво, бе! Дай!
Удар. О, браво на вратарчето. Браво, браво.